плодовете на растението бавени зъби. Това са едни такива тънища, които аз много често така съм си пукал гумите на велосипеда. И, уважаеми зрители, дойде момента, в който спукахме гума. Минахме през един уж по-пряк път, който ни показва приложението и беше пълен, ама пълен, всичките гуми бяха в бавени зъби. Едни много гадни трънчета, дебели, и ето виждате гумата. Както виждате, гумата е спукана и тази вечер няма да успеем да направим всичките километри, но сменяме и продължаваме. Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще си говорим по темата с какво може да комбинирате, може би една от най-популярните хранителни добавки – Епимедиум маджун. Все пак, който за първи път попада на Епимедиум маджун, нека да припомня, че Епимедиум маджун това е хранителна добавка, която активно съдейства за повишаване на либидото при мъжете, казва, че работи и при жени. Но моят опит е най-вече сред мъжете. Мисля такъв, че аз съм мъж, нали? И също така имам и доста отзиви от други мъже, които са го ползвали и всичките са мега позитивни. Първият ефект, който се забелязва мега мощен, то е само след около 20 минути от приема. Не знам за друга добавка такава, която действа толкова бързо. Всъщност, да, пробвал съм преди години бустери, които се използват за тренировка. Те действат така, но тази наистина е впечатляваща, особено ако търсите нещо за повишаване на либидото. Тази е уникална. Но не това е днешната ми тема. Днешната ми тема е с какво всъщност можем да комбинираме Епимедиум маджун за още по-голям резултат. Тоест да имаме още по-високи нива на тестостерон, да имаме още по-добро либидо. Та ще ви споделя неща на база опит. Защото, нали, знаете, има една поговорка, която гласи: абе, не питай старило, питай пътило. Тоест, опит. Има и друга, която още е по-добра. Тя е: абе, не питай старило, питай платило. Така че най-добрият вариант е да се посъветите хем с старило, хем с пътило, хем с платило. Мисля, че аз описвам точно цялата тази комбинация, включително и с възрастта. Така, как приемам аз Епимедиум маджун? По описание, в принцип, го дава да се приема по 2 пъти на ден, през 12 часа, толкова е полуживота, активната му съставка е Епимедиум. Но най-добър ефект аз усещам, когато го приемам, само когато ми е необходимо. Защото ако го приемате твърде често, някак си, поне това, което съм усетил аз на база опита си, че организмът свиква или привиква към Епимедиум, който е нормално, рецепторите се насищат и трябва да взимате по-високи количества. Именно за да избегнем това нещо, ето една много готина комбинация. Когато ви е необходимо, нямате много енергия, отпаднало ви е, доспало ви си е, но пък имате нужда от въпрос на психика, т.е. нещо да направите за лица над 18 години, сещате се за какво става дума, или пък ви трябва повече енергия, тогава си взимате Епимедиум. През останалото време, за да имате високи нива тестостерон, нали, това изисква, нали, доста повече време да приемате една хранителна добавка, което означава, че около 3 месеца трябва да я приемате. След това може да направите 1 месец почивка и после пак. Тогава включете, първото нещо, което е хубаво да включите, това е Tribulus terrestris. Това са така познатите бавени зъби. Tribulus terrestris, това е една немска компания Zein Pharma. Една капсулка е 500 мг и нека да ви споделя какво споделя производителят на Tribulus на Zein Pharma. И така, Tribulus или бабени зъби, това е висококачествена натурална добавка под формата на веган капсули. Една капсула доставя на организма цели 500 мг стандартизиран екстракт от плодовете на растението бавени зъби. Това са едни такива тънища, които аз много често така съм си пукал гумите на велосипеда.
И, уважаеми зрители, дойде момента, в който спукахме гума. Минахме през един уж по-пряк път, който ни показва приложението. И беше пълен, ама пълен. Всичките гуми бяха в бавени зъби. Едни много гадни трънчета, дебели. И ето виждате гумата. Както виждате, гумата е спукана. И тази вечер няма да успеем да направим всичките километри, но сменяме и продължаваме. Трибулс на ZM Pharma допринася за повишаване на нивата на тестостерон при мъжете по напълно естествен начин и се отразява благоприятно на сексуалната мощ и физическата сила и издръжливост. Нормално, когато имате по-високи нива на тестостерон, оттам не само, че сте по-сексуално активни, оттам имате и по-голяма сила, издръжливост, мозък работи по друг начин, друго си е. Помага за увеличаването на сексуалното желание и при двата пола, поддържа сърдечното здраве и съдейства за контрола на кръвното налягане. Много хубава хранителна добавка. Tribulus terrestris. Как се приема? Това, което по описание дава производителят, е един път дневно по една капсула. Сега, лично аз съм приемал и по много по-големи количества, приемал съм по 4000 мг, но тогава съм се състезавал и съм спортувал много активно. Така че следвайте си описанието, пийте по една-две капсулки, нали, максимум на ден, всеки ден. Другото нещо, другата хранителна добавка, която може да включите към вашата програма за повишаване на тестостерона и сексуалната активност, на либидото, защото либидото, ако след една определена възраст започва малко по малко да пада, обикновено това се случва след 30 годишна възраст, малко по малко, особено след 40, след 50, 60 и така нататък, то започва да пада. Особено пък повече се наблюдава това, ако не спортувате, ако нямате активна физическа дейност, ако сте постоянно такъв начумерен. Така че много е важно, нали, позитивната нагласа. Но другото нещо, което моят съвет е да включите, това е ето тази добавка, която ме впечатли с съставките, които съдържа в едно, и това е на американската компания Natural Plus T-Male. Testosterone Support for Men. Какво съдържа тази добавка? Тя съдържа витамин Е, който също съдейства за повишаването на нивата на тестостерона, витамин С, но нали, същевременно и за кожата, така за имунната система, витамин B6, магнезий, цинк, селен и разни други билки, които съдействат за повишаването на нивата на тестостерона, събрани всичките в едно. Между другото, като прочетох ето това витамин B6, магнезий и цинк, спомням се веднага за моето далечно, не чак толкова далечно, 2000-та година, къде беше и тук. Да спомням се за времето, когато моят треньор ми беше казал да си купя цинк, комбинацията, формулата цинк, магнезий и витамин B6, която съдейства за повишаване на нивата на тестостерона. Това ми го казваше моят тестостерон. Това ми го казваше моят треньор по силов трибой. И щом той ми го е казал, ми е дал тия съвети, значи той не си е правил един и два пъти експерименти с състезателите, много са, безброй сигурно. Тази комбинация е доста позната в спортните среди. Цинк, магнезий и витамин B6 за повишаване нивата на тестостерона. Именно тези неща, плюс всички останали, се намират и в тази добавка на Naturals Plus T-Male, която е на цена 49,90 за 60 капсули и се приема най-вероятно по един път на ден. Да видим какво дава производител. Аз винаги приемам малко повече от съответните хранителни добавки, защото много е важно дали човек е така доста активен физически, не е ли активен физически, пък и когато само един момент да видя, така, T-Male, всичко да бъде точно, както се казва. Ето го, продукта. Така че, производителят съветва се приема един път дневно по една капсулка. При конкретни нужди по-бързи резултати един път дневно по 2 капсули. Нека бъдат по 2 капсули. От това 2 капсулки. И да обобщим накрая. Една перфектна комбинация за повишаване нивата на тестостерон и либидото. От това Епимериум Аджун. Хапвате си
когато имате нужда от него, а не така, както е дадено по описанието. Ако искате, може и така. Но аз споделям моето виждане по темата, на база опита си. От това, когато имате нужда. Примерно днеска вечерта имате нужда, хоп, пивате си. Утре вечерта пак имате нужда, хоп, пивате си. Или пък сутринта имате нужда, хоп, пивате си. Не прекалявайте сега. Нали? С останалите две добавки. Всеки ден си пиете по 2 капсулки. Всеки ден по 2 капсулки. Да не е наведнъж. И двете може да е едната, да кажем, сутринта, а другата на обяд. А вечерта тази. Става една чудесна комбинация за повишаване нивата на тестостерон и либидото. Ако имате някакви въпроси, може да ги споделите в коментар. Благодаря ви, че ме гледахте и до нови срещи!